Така, днеска си поговорим малко за групата, защото напоследък почнах да получавам много съобщения и много така на хора, на които не мога да помогна. Защо не съм го бил включил в групата? Брате, сега, не те включвам в групата поради причината, че аз не мога да ти бъда полезен и ти не искаш да се променяш. Затова, според мен, поне според мен, няма смисъл да помагам на хора, които те сами не искат да си помогнат. Защото в крайна сметка, моя идеален клиент е човекът, на който аз искам да служа, а не човекът, който иска да работи с мен. За мен, примерно, идеалният клиент е човек, с който искам да работя, с който ми е хубаво да работя, с който ми е хубаво, примерно, да му давам повече стойност информация. Да, втората ми оферта е по-скъпа, но за сметка на това, ако той сам иска да си помогне, иска и аз да му помогна да се развие в перспектива, например, да свали килограми, да качи килограми, да си подобри навиците и така нататък, аз следователно ще проведа един разговор с него и ако вече разбира, аз ще мога да му помогна, ще го включа в групата, ще му дам безплатен пробен период, за да видим, нали, като се казва, дали си мачваме за работа. И ако вече си мачваме за тази работа, почваме работа и почваме да натискаме.